Охсото Отоши. Охсото Отоши се изпълнява като бутате противника си чрез плъзгване на крака по задната част на бедрата му. При Охсото Отоши, противниковият крак трябва да е на пода, докато плъзгате крака си. В този случай виждате Охсото Отоши изпълнено с ръка около противниковият врат. Сега да разгледаме разликите между Охсото Гари и Охсото Отоши. Ако крака на противника ви се вдигне във въздуха, то значи техниката е Охсото Гари. Ако противниковият крак си остане стъпил на пода, докато го избутвате и той пада, то значи техниката е Охсото Отоши. На световното първенство по джудо, Тоши Сайто изпълнява Охсото Отоши.